Здравейте хора, аз съм Даяна и в днешния клип ние ще правим упражнения. Така, нека да започваме. Първото упражнение ще бъде за крака. Да започваме. Ето така и 1, 2, 3, 4. Хайде да сме всички. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Така. Вие можете да го повторите. Спрете на пауза и го повторете още няколко пъти. А ние започваме следващото. Така, следващото е ето такова. Значи, така. Хайде да започнем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Можем и така. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. И да го повторете още няколко пъти. Да започваме и следващото е само за крака. Така, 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 така. Всичките упражнения ги повторете по няколко пъти. Следващото упражнение ще е... Точно така, познахте за глава. Хайде да започнем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ако ви се завил свят, сега на другата страна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Виждате, че аз и така го правя някак си. Просто ми се зави свят. Следващото е за ръце. Така, започваме. Значи, даже измислих една песен за него. Опълвам си лапите. Така да започваме. Значи, така. Трябва да пляскаме с ръце. Така, отзад напред, назад. И последно на готово. Няма да ви казвам пак да го повтаряте няколко пъти, защото аз вече ви казах много. Така, следващото е, значи, хванете си така крака, хванете си за някакъв стол, например, ще аз къде се хващам. Ето тук, да ми е по-удобна в чола. Ето, хващам се и дигам си крака, т.е. сядам и лягам и си дигам крака колкото мога. Свалям го сега с другия крак по същия начин. Така. Даже за него не е задължително. Ето този. Така. Оставям ви да го повторите още няколко пъти. Аз започвам да мисля следващото. Това аз съм го измислила. Пер само да се прочита в сценарий. Хора, извинете, че смених обстановката. Просто и там беше много трудно. Така, сега започваме. Следващото е правим 1, 2, 3, 4. 4 трябва да сме долу и пак. 1, 2, 3, 4. Хайде започваме. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Последно. 1, 2, 3, 4. Но това беше първа част. Следващата част ще бъде много скоро. Вие си повторете тези упражнения. Даже може да ги научите наизуст. Ще се видим след малко, когато вече ще ви покажа как да правите лайфхак за кукли. 10 обаче ще бъдат, така че хайде чао до после!